сме Детски парти център Горичко и нашата мисия е да създадем незабравими и вълнуващи моменти за вас и вашите деца. С уникален и пъстър стил ние се грижим всеки празник да бъде специален, уютен и изпълнен с радост и усмивки. Ние ще се погрижим за всичко – от декорацията, вкусната храна до забавните игри и танци. За нас няма нищо по-важно от усмивките и щастието на малките ни приятели. Горичко е център, който ние създадохме с много желание и любов, с идеята, че винаги сме искали да се занимаваме с нещо, което да допринася за природата и хората да имат желанието да го посетят, а не нуждата. Детски парти център Горичко има своята кауза. Всяко едно събитие при нас дарява дърво, което ще бъде засадено и ще расте заедно с вашите деца. Аз съсадих първото дърво на Горичко. Елате при нас, За да засадим заедно и вашите дръвчета.